490 грама е най-малкият пациент на отделението по неонатология в университетската болница в Русе. Бебето е родено преди две седмици, съобщи началника на отделението доктор Лиляна Ташкова. Най-малките пациенти, които всъщност, за които полагаме грижи, са от 600 грама нагоре, но тази година бяхме приятно изненадени, че можахме да се справим с едно дете с родено с тегло 490 грама, но то е по-зряло. То просто беше малко за гестационната си възраст дете и успя да преживее и за сега е добре. Всяка година в Русе се раждат около 160 недоносени бебета. Всяка година в Русе се раждат някъде в последните 3 години около 1600 деца. От тях около 160 деца са недоносени. 30 от тях са родени с много ниско тегло, под 1500 грама и с изключително ниско тегло, под 1000 грама. Русенската неонатология е с повече от 50 годишна история и е утвърдена като междуобластен център. Отделението разполага със съвременна апаратура, която отговаря на структура по неонатология, трето ниво на компетентност. Имаме кувьози, монитори, пулсоксиметри, апарати за изкуствена вентилация, апарати за поддържане на постоянно положително налягане в дихателните пътища, лампи за фототерапия, инфузионни помпи, съответно апарати за отоакустични емисии и за диагностика на ретинопатията при недоносените деца. През миналата година в русенската неонатология са починали 6 новородени, от които 4 недоносени бебета.